Кил е изграден през 1857 година. В него са съхранени ценни икони и литература, датиращи още от османското владичество. Храмът е действащ. Следващата спирка от пътуването, разкриващо магията на Тунджа, е село Лозенец. Тук не може да устоите на предложението за дегустация на бутикови вина от сортовете грозде Шардоне, Мускато Тунел, Мискет и червени вина от Каберне Совиньон и Мерло. На място ще имате възможност да дегустирате изключителните вина, произведени от местни винопроизводители. Няма как да пропуснем и местността Мараша, особено привлекателна през пролетта, когато цъфтят люляците и се провежда традиционния събор на народното творчество – Мараш пее. И инджовите извори край село Войника, заради приятната разходка и отличните места за пикник. Маршрутът продължава към село Стефан Караджово с спирка къщата музей Стефан Караджа, роден дом на революционера Стефан Караджа. На мястото, където е живяло семейството на видния българин, е обособен парк с паметник, поставен от сестрата на войводата в негова памет. В къщата са поместени етнографска сбирка, портрети на Караджата, както и копие на знамето на четата, водена от него и Хаджи Димитър. На входа към двора на къщата и в парка можете да пиете от минералната вода, която се слави селото. Следващата точка от пътуването води към най-старата църква в Ямболска област, наречена Успение Богородично. Към нея е имало и килийно училище, а в купела и е кръстен Стефан Караджа. Олтарът е автентичен, а иконите са дарявани на храма през годините. Сградата е построена ниска, вкопана в земята, подобно на повечето църкви от времето на османското владичество. А днес продължават да се водят църковни служби по време на християнските празници. В стената до входа на църквата е вградена паметна плоча на загиналите българи по време на двете Балкански войни и Първата световна война. Още една забележителна църква в областта, Свети Георги в село Воден, и разкопките на средновековен християнски култов комплекс ни предлага община Болярово. Църквата Свети Георги е разположена на леко възвишение зад масивна каменна ограда в края на селото. Архитектурата на църковния храм е изключително впечатляваща. Сградата е каменна и представлява величествена трикорабна базилика, която е много добре поддържана. Разкопките край Воден разкриват останките на духовен комплекс от раннохристиянската епоха. Предполага се, че това е манастира на Григорий Синаит, монах-отшелник, който през втората четвърт на 14 век донася исихазма от Мала Азия, известен като Парория. Там са пребивавали видни представители на християнството от Балканския полуостров, като цариградските патриарси Калист и Филотей, солунският архиепископ Григорий Палама, свети Теодосий Търновски и много други. Разкрита е крипта, свързана с пещера, намираща се под нея. Над криптата е изградена малка църква. По-късно е построена втора по-голяма, като църквата не е съборена, а остава в средата на новопостроената. Запазени са част от крепостни стени и кулите на манастира, както и останки от базиликата и килиите на монасите. От археологически разкопки и проучвания
които все още продължават, е станало известно, че мястото Малкото кале в село Воден е било късноантична и средновековна крепост. По-интересните находки на археологическия обект са декоративни украси за корниз, стрели, гривни, керамика и печати. Открито е и стъклено блюдо, което за времето си е било един изключително скъп предмет. Съществува теория, че на калето е била разположена средновековна резиденция, където е живял местен феодал. От това място се разкрива и прекрасна гледка към околността. Така приключва обиколката Тонзус – магията на Тунджа. Без значение кой вид туризъм предпочитате, разнообразието на историко-археологически обекти, природните дадености на територията на общините Тунджа, Ямбол, Стралджа и Болярово и приятните места за отдих ще превърнат екскурзията ви в едно незабравимо преживяване. Проектът Тонзус – магията на Тунджа, маркетинг на туристическа дестинация Тунджа, Ямбол, Стралджа, Болярово се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.